Здравейте от мен в неделния ден на 9 ноември. Нищо, че е неделя, човекът си обича работа, тя го зарежда още повече. Искам само да ви покажа какви фактури сме качили в момента на счетоводния агент AI конто за обработка. Това е клиент, който продава дрехи, които се върят количествено и стойностно, но всички фактури, които се получава, дрехите втора употреба, както виждате, са на килограм. И той се лепи едни стики ноутчета, за да каже, нали, какво точно прави, какво е купил. Ето, яки панталон, и тия сметки пред нас ги водим материално. Сега интересното е да видим как точно ще се обработят, ще влязат в счетоводната програма. Тоест дали агентът ще разбере, че тук сме купили едно яки и панталон, които са написани на ръка. Ще види данъчната основа от 62,46 лв. И ще направи средно претеглена цена за якито и за панталона. И как ще ги обработи въобще. Това е супер интересно. Онзи ден се занимавахме с подобни фактури и въобще дори не вярвах, че е възможно не само да разчете писането на ръка, там е сравнително възможно, ако е четливо, но че той ще разбере какво точно, дали ще направи средно претеглената цена както трябва, и въобще имахме големи съмнения, че тези фактури ще се обработят както трябва. Така, имаме някакви фактури, които чакат. Той ще обработва вече фактурите, едната е готова. Даже може би и втората. Супер. Да, едната от Меги МП МП е готова. Извиня, документи копиран. Добре. Коя е тази фактура? 206. Айде да я запишем. И да видим какво точно ще направи. Така. Искам да видим последния запис, който е в счетоводен. Покупка на стоки в брой. Това е фактура 206. О, идеално. Яки и панталон. Да видим. Яки 37,49, панталон 24,97. Седемдесет и четири, 95. Това е, щом с това може да се справи, представете си с по-обичайни и регулярни неща, как биха се случвали нещата.